Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме със следващата ни тема. Фалшивите козметични продукти се превръщат в все по-голям проблем, нанасят загуби на легалните производители, ощетяват фиска и най-важното застрашават здравето на потребителите. Сега ще обсъдим каква е правната рамка в Европейския съюз и дали тя съответства на рисковете и предизвикателствата, свързани с нелегално произведените парфюми, кремове, гримове и друг вид козметика. За целта сме поканили адвокат Жулиета Мандажиева, партньор в адвокатско съдружие Калдамуков, Динев, Близнакова и Мандажиева и регистриран представител към службата на Европейския съюз за интелектуална собственост. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря! Адвокат Мандажиева, нека да очертаем мащабите на темата, за която ще говорим. Колко сериозен е проблемът с фалшивата козметика в Европейския съюз и в частност България? Проблема има няколко аспекта, на първо място, може би трябва да кажа. От една страна, разбира се, това е нарушаване на правото на интелектуална собственост на автентичните производители. От друга страна, нарушаване на конкурентното право. И не на последно място, нарушаване на правото на защита на потребителите и, разбира се, в определени случаи застрашаване на тяхното здраве. Така че можем да обхванем няколко такива аспекта и със все по-голямото пенетриране на електронната търговия, като дял от търговията изобщо, се получава така, че този проблем може да се мащабира много бързо. Службата на Европейския съюз за интелектуална собственост периодично излиза с доклади за нарушенията, специално свързани с правата за интелектуална собственост, при търговията с фалшива козметика. Какви са най-честите нарушения там? Не случайно първи пост на защита на интелектуалната собственост при тези продукти не само е митницата. Най-често, разбира се, това е внос от държави, който се извършва по нерегламентиран начин. Не е задължително това да е само фалшифицирана козметика, но разбира се, най-лесно се привличат потребителите към познати марки, които им говорят нещо. В този смисъл, често нарушение представлява поставянето на знак върху стока. Това представлява фалшифицирана стока по силата на този регламент от 2013 година за защита на интелектуалната собственост от митническите мерки. Поставен на знак, който е идентичен или трудно отличим от знак търговска марка на територията на Европейския съюз върху стока, която е по същество същата. Например, крем за лице или парфюм. Няма значение конкретната стока. И това е доста ефективно организиран преден пост, защото там мерките могат да бъдат много бързи. Не е нужно да се доказва непременно, че безспорно това е фалшифицирана стока. Необходимо е да има достатъчно съмнения за това. Тези мерки не съществуват от скоро, вече 8 години, но и преди това в различна форма, но наистина се забелязва един по-интензивен и по-категоричен отговор през последните години, свързан наистина с по-агресивното навлизане на такива продукти. От кои страни най-често се внасят фалшиви козметични продукти? В национален план много често Турция е такъв пазар. Не е задължително, пак казвам, не винаги проблема е свързан с фалшифициране, много често е свързан с внасяне на козметика, която по принцип не е преминала необходимите прагове за съвместимост, за да бъде маркетирана на територията на Европейския съюз. Но Китай, разбира се, е първенец в това отношение на територията на целия Европейски съюз. Посочва се в повечето доклади като най-честа страна, от която тези продукти произхождат. Сега ще поговорим какво се прави за противодействие на китайския нелегален внос. Международната асоциация на търговските марки и други 14 асоциации от доста време настояват нарушенията на интелектуалната собственост да бъдат включени сред приоритетите на Европол, да станат част от така нареченото му програма Impact. Преди месец имаше решение на Съвета на Европейския съюз в тази посока. Бихте ли дали подробности и защо това е толкова важно? Разбира се, от много години нарушенията на правата на интелектуалната собственост са дори криминализирани. Те не са само нарушения. Аз лично имам съмнение доколко интензитета на една санкция и превръщането й в толкова тежка санкция, която респективно пък се и доказва по много тежък начин,
би допринесла за това тези нарушения като цяло да бъдат намалени. Защо сте скептична? Защото в правото не винаги най-тежките санкции работят най-добре. Най-ефективните санкции, смятам, и то не санкции толкова, колкото контрол, ще дойде с акта за цифровите услуги. По мое лично мнение. Защото, разбира се, не подценявам усилията на Европол и този договор за ниво на услуга, който Европейската служба по интелектуална собственост обсъжда в момента с тях. Това е важен аспект. Необходимо е да се разследват бързо и ефективно по-мащабни нарушения, които са от естество да застрашат конкурентността на пазара и сигурността на потребителите. Но говорихме, споменахме в началото, че голяма част от търговията ще се измества към цифрова търговия, електронна търговия, специално отношенията с потребителите, а не на едро. Това налага, разбира се, регулация на тези отношения по нов начин. В края на миналата година беше възприет акта на европейско ниво, беше достигнато споразумение за единно предложение за акт за регулация на цифровите услуги. И там големите платформи и така наречените и по-малките, които са с статут на места за пазаруване, онлайн места за пазаруване, ще се превърнат в още един преден пост за контрол на този тип търговия. Те ще трябва да правят KYC, познавай своя клиент, и KYB, познавай своя бизнес, проучване на участниците, които те допускат да сключват сделки на техния дигитален актив и ще трябва да засилят малко своята реакция при сигнали и дори в някои случаи да бъдат проактивни при сигнали за нарушения на интелектуалната собственост във всеки един аспект. Отворихте темата за електронната търговия. В докладите на Службата на Европейския съюз за интелектуална собственост се отбелязва, че в бизнес моделите, прилагани от фалшификаторите, нека да ги наречем, на продукти, се разчита основно на интернет за тяхното разпространение. В момента как стои въпроса с мониторинга и контрола на интернет търговията с козметични продукти, преди този акт, за който говорите, да бъде приет? Много интересен въпрос ми задавате. Има две постановки, които трябва да се знаят. По принцип, въпросът стои доста ясно за козметичните продукти сами по себе си, защото за да може да се внася и разпространява на територията на Европейския съюз козметичен продукт или произвежда и разпространява, трябва да има така нареченото отговорно лице, което може да е производител, може да е вносител, може да е дистрибутор, в зависимост от конкретната търговска ситуация. Трябва да има информационен документ за съответния продукт. Той трябва да съдържа определен тип информация. Трябва продуктът да бъде регистриран в един портал. Тоест, както виждате, има доста филтри, докато този продукт достигне потребителя. И тези филтри са свързани с това, че Европейския съюз е търговската зона в света, която има най-строг контрол по отношение на това какви съставки могат и не могат да влизат в един козметичен продукт. Много пъти посочихте трябва в вашата теза. А така ли е? Случва ли се това? Има една пробойна и това е, разбира се, така нареченото безопасно пристанище от отговорност на платформите, които се ангажират с електронната търговия, онлайн местата за пазаруване най-често са това. По силата на закона за електронната търговия, за да може да се даде тласък на този тип отношения, е предвидено, разбира се, това е паневропейска мярка, но в нашия закон на член 16 е предвидено, че ако платформата не знае за дадено нарушение или че дадено обява не съответства на определен тип регламентация или че има нарушение на интелектуална собственост с дадена обява, тя не е длъжна да следи за това на този етап и не носи отговорност, вторична, така наречената вторична отговорност за това нарушение. Но ще се запуши ли тази пробойна с акта за цифровите услуги? До някъде. Това е голяма борба. Защото наистина това е баланс на интереси. От една страна ние не можем да сложим една толкова страшна преграда пред електронната търговия, като да кажем, вие носите отговорност за това, което се случва на вашето игрално поле, на вашата платформа. Това би било наистина убийствено. От друга страна обаче,
доста ясно е установено, че това е една вратичка. Много често знаем, по силата на този регламент, който споменахме по-рано за митническите мерки при защита на интелектуалната собственост, има изключения за малки количества, които се внасят. Те са много ниски. Води се, че са за лично ползване до 2 кг, до 3 продукта, но разбира се, е възможно да се позаобиколят и не е възможно ресурса на държавата да се насочи толкова тежко към малки по размер нарушения. Има начини това да се случва. И след това тези продукти се появяват под формата на различни обяви в немалко места за електронна търговия. Електронната платформа не е длъжна да следи дали всички изисквания, които са немалко по отношение на рекламата, етикирането, различните козметични претенции, както се наричат, изложени в обявата. Всичко това е предмет на регулация на територията на Европейския съюз. Дали всичко това е спазено и дали нечия интелектуална собственост е нарушена, било на промишлен дизайн, било на търговска марка. Това е огромен набор от правни въпроси, които следва да се проверяват, ако платформата беше в позицията на пряко отговорна за тези обяви. Така че тя не е. Това нещо малко ще се промени, ще се нюансира, ще се насърчи малко по-голяма проактивност и тази форма на KYC, на проверка, на това кой наистина, като си качва обяви, каква дейност има, също ще внесе допълнителна предварителна защита по отношение на този тип търговия. И още нещо, ако кажете, позволите да допълня накрая. Има една такава фигура, която много успешно избягва до този момент, като че ли регулацията е под радара. Фигурата на prosumers. Те са хибрид между професионални търговци и потребители. Тяхната дейност не е непременно организирана като търговско дружество, даже не е, но те търгуват с такъв интензитет и реализират такива печалби и са толкова добре запознати, имат такава информационна асиметрия между тях и останалите потребители, че тяхното поведение определено може да попадне в категорията търговци, но те формално трудно биват улавени от съществуващите правни механизми. Има даже решение на Съда на Европейския съюз Каменова, което е за български търговец на часовници, който изрежда критериите, от който момент нататък такъв тип потребител трябва да се счита за търговец. Това са хората, които използват онлайн платформи, маркетплейс платформи в интернет. Точно и така. Търгуват уж продавайки някакви лични вещи, едва ли не. Лични или малки, или малки количества. Но всъщност те го правят толкова отдавна и реализират толкова добри печалби на фона на останалите си доходи, разбира се, не спрямо едно голямо предприятие, и толкова добре познават своя пазарен сегмент, че те са с предимство по отношение на обикновените потребители. Много повече знаят от вас за съответното кремче, което вие търсите случайно. Вие попадали ли сте през живота на фалшива козметика? И да съм попадала, може и да не съм разбрала. Да, но истината е, че аз много рядко пазарувам онлайн от такъв тип обяви. Следващия ми въпрос теше и е какво да правят хората, които попаднат на такива случаи, които имат проблем след това. Появи ми се някакъв обрив или така нататък. Комисия по защита на потребителите веднага. За да не изпадат в тази ситуация, може би е добре наистина да проверят дали този, който им предлага продукта, има съответния информационен документ, дали го е качил. Също най-добре е да се пазарува от такива търговци, които имат легитимен сайт, на който са качени документи, от които е видно, че те са отговорно лице по отношение на този продукт. Авторизиран дистрибутор, вносител. По някакъв начин е направена и демонстрирана официална връзка с производителя на продукта. И друга червена лампа за мен би била тази, в която се правят прекомерни и много категорични козметични претенции, че нещо ще изчезне без оглед на конкретното състояние, че ще се подобри тургора на кожата за 10 дни и така нататък. Подобни претенции, агресивно заявени. Има, споменахме в началото, регламенти за тях. Естествено, аз не мога да очаквам потребителя да ги познава, но те правят впечатление като много натрапчеви и малко нереалистични.
Така че аз бих внимавала за този тип сигнали. Неясни изображения на продуктите. И наистина, проследете дали този, който ви предлага продукта, има собствен цифров актив. Това също е индикация със съответната търговска марка. Ако пък толкова много се интересувате, може да проверите и регистрацията му в търговския регистър. И на финала, кои институции са отговорни за контрола при търговията с козметика в България и би следвало да осъществяват контрол? Споменахме Комисия за защита на потребителите, споменахме митниците, също имитационните продукти като търговска практика се санкционират по закона за защита на конкуренцията, от Комисия за защита на конкуренцията, глава 7, 10% от оборота за предходната финансова година, доста мотивиращо нарушение. Така че, разбира се, може да се разшири кръга. Има ли предизвикателства в работата на тези български институции? Бих казала, че колкото по-прозрачна и експертно ориентирана тази работа е, толкова по-малко ще са предизвикателствата, защото нормативният набор е доста широк, така че е достатъчно да се прилага равно за всички. Благодаря ви много за това участие. И аз благодаря. Адвокат Жулиета Мандажиева, партньор в адвокатско съдружие Кълдамуков, Динев, Близнакова, Мандажиева и регистриран представител към Службата на Европейския съюз за интелектуална собственост.